Горинов. Наридаме се две знакови за своите поколения изпълнителки. Стефка Берова и Рут Конева. Айде видим сега, кой на кого не дава шанс за изява? И защо според теб те са толерирани изкуства? Аз не обичам да говоря много. Обичам глупости да говоря, но сериозни неща, такива каквито са сега в момента, с няколко думи ще ви кажа. Аз мисля, че това беше една правителствена задача, която 90-та година беше, тя може би и преди това, не знам, но беше прекарана твърде дълго време в времето и настроиха някои хора. Не ме питайте кои, защото не съм получила писмо и не знам кои са. Може само да се догадаваме. Но правителствата, които следваха едно след друго, министрите на културата, които се сменяха един след друг, унищожиха селското нестопанство, промишлеността, здравеопазването. Айде да не ги изброявам, защото да, сигурно... Да стигнем до темата. И оп, стигаме до изкуството. Какво стана? Вие сте млади, вие не знаете. 90-та година, след като синята река мина във времето, 5 години нямаше нито един концерт. Нито една изява никому. Добре, обаче сега сме 2013 и защо смяташ, че те се толерират? От тогава до сега това като история, като възможности продължава. Докато смачкаха морала и истинността в песента. На правителствено ниво. Просто на не мога правителствено ниво. Слушай, няма се какво друго да е. Чувстваш ли се правителствен експеримент? Ами, не, не, аз съм родена 90-та година, така че не мога да кажа какво е било между 90-та и 95-та. Единствено, което мога да кажа, че по тяхно време така те са били много толерирани от гледна точка на субсидии от държавата. Факт. Имали си Балкантон. Да кажем, че в момента всеки един човек, който се занимава с музика в България, аз не мога да кажа на кое поколение съм представител, тъй като хората, които икебаната... Сега си млада. Еми, икебаната спомена графа Мария Илиева. От младите си. Те са с по 15 години по-големи от мен, така че нали има разлика. Може да ги разделиме на няколко поколения. Но въпросът е, че хора като мен, аз няма да имам пенсия някой ден. Аз нямам никаква подкрепа от държава. Мила, аз няма да имам пенсия. Свинка няма да взема. Нека да се посмееме малко. Аз, която... Тя говори за подкрепата от държавата, говоря, не за пенсията. Държавна подкрепена... Аз се занимавам с музика от вече 7 години. Искаш да кажеш, че как държавата ги е подкрепила в младостта и на вас не? Със сигурност, ние не виждам абсолютно нищо. Аз, примерно, сега правя промоция на новия си концерт и търся зала, която искам да направя тази промоция. Такава зала не съществува. Няма, ако намериш няма нещо... пари, ще имаш. Къде ги намеря тия пари? Вие едно време сте ги имали... Падайки като държавна отгоре, политика, докато ние ги нямаме. Държавата е помагала. Имайки прави, че има една музикална телевизия, която споменахте преди малко, че има българска, в която, честно казано, мен не ме въртат. Не знам вас дали ви въртат, но мен не ме въртат. Не, защото те въртат, аз правя малко не по... те познавам, не. Ами да, не. Защото аз правя малко по-различна музика. Така че аз не мога така, да кажа... Добра, хубава музика правиш. Благодаря. Има интернет, мила, това аз казвам. Има интернет. Има интернет. Въпросът е, че ние не сме по-облагодетелствани от вас по нито един начин. И много по-трудно даже в момента да започнеш да правиш музика, защото нямаш абсолютно никакво. Има логика в това, което тя каза. трябва да имаш и много хъс, и много, трябва да си и менеджер, трябва да намираш и пари. Що беше също ти преди? Не, точно то така. То беше броени хора имаше тогава, но те минаваха през комисии, през цетки. За това исках да кажа. Ама той имало поне комисии, за... сега няма нищо. Има, къде мога да отидеш? Къде мога да отидеш? И трудно да е на вас, младите, но какво се получава? Настройват поколения срещу поколение. То няма такова нещо. В никакъв случай на вас няма да ви е лесно. В никакъв случай нас ни изгониха на нас от да е телевизиите и от радията. Ама то нас не само не са ни изгонвали, нас са ни приемали. Секунда, голяма част. Да, така е, точно така. За да изгониха ли ги? Така е. Песен в някаква телевизия, която нали, те са три музикални телевизии. Едната пуска българска музика, другата е горе-долу, ако имаш някакви по-добри познанства там. Ето така става. Еми да, обаче те си имат някакъв строг таргет.
Нали, те пускат. Ма, мила, той при вас и при нас е същото, поп, не? Или еди, каква си музика? Вие не правите хип-хоп или поп. Вие не правите, вие правите естрада. Ако си направите някаква общност от хора, които, нали, се занимават с естрадна музика, това е големия проблем на вашето поколение, че вие нямате звено, което няма. Да се хване. Ние сме вече уморени. Знаеш ли какво направиха, ние сме за да уморени мога преди да дигна естрадата отново на нивото, на което беше българската песен? 95-та година направихме с Жоро Минчев и с още едно момче, сега се възбудих малко, Маргарит Данов, направихме фондация Стефан Воронов. Това си го спомням. Само и само да направиме концерти за този човек, а след това така беше притъпшена. За Стефан Воронов, един от първите български певци. Ама какво сте направили за него? Фондация Стефан Воронов. Фондация за с каква идея? Аз не разбирам за какво говорим. Да тръгнат концертите в България, да тръгнат, което и стана. Да. Ама то, ние, аз пак не мога да разбера. Вие пак сте имали някаква фондация, докато при нас няма нищо. Ние я направихме трима човека. Аз я направих, както и другите двама мои, да помогнем на българската естрада и песен. Аз сега ви слушам и се замислям, дали сте били изгонени или са се сменили времената по-бързо, отколкото вие сте можели да реагирате? Не, не, не са сменени според времената. Според мен, вие сте били свикнали на едно и не сте могли да се адаптирате. Не. В футболно отношение, лески ЦСК не могат да реагират, а други отбори успяват. Когато отида някъде да пея на млади хора, първоначално, понеже съм едра, понеже нямам реклама зад гърба си вече, понеже това са 25 години, в които ни държат на страна, ама ние въобще, каква реклама имаме? Аз чакай да ти обясна. Да. Нека да ти обясна. Тогава всички ме гледат като едно чудо. Викат, а, какво е това? А, там, млади хора. Добре. Ама излеза, пак имате участие, нали? Пея, а след това децата пляскат и казват страхотно. Още и още и еми, още. Много се радвам. Обаче, за всеки имате... влак си има пътници. Не, много се радвам за вас, обаче го има и, нали, положението, че примерно да кажем от гледна точка на местата, където има повече възможност за добро заплащане, от гледна точка на участие, да кажем общински концерти или празник на града на Еди Коси град. Няма ви. Не. Ами, интересно, защото и нас не искам няма. Да питам, Игор, какво стана? Изгонен ли броени ги според ти? Колко си години първо да те питам? Ако аз не е неудобен въпрос. Не, не, преди няколко дена направих, навърших 36. Въпросът е, че горе-долу има спомен от прехода. Още. Как ти не, се струва, че не можаха да се адаптират, а времената нормално се смениха? Опитай се да бъдеш максимално безпристрастен. Или наистина някак си организирано тези хора бяха изтикани въгъла, за да се отвори ниша, която да бъде запълнена е, да. От друг тип музика. Аз съм 100% безпристрастен и мисля, че това, което се случва всъщност е просто въпрос на еволюция, хора. Вече в днешно време всичко е въпрос на... Много от нещата стават... Хората стават звезди благодарение на... На технологиите. Да. На технологии. И т.е. те са от времето просто, така ли? Тоест, ами... тяхното време свърши като динозаврите, просто те са неприложими за... Ами, да, така е. Смисъл... Аз питам, не казвам. Това се опиташ да кажеш. Да, всичко е пиар, всичко е пиар. Просто... Аз пък не съм съгласна с това. Ако вие искате да направите това, което трябва за времето, вие трябва да... За съжаление, в днешно време не се слуша музиката, а визуално се гледат нещата. Не, трябва да измислите нещо визуално, забавно за младите хора, за да казвате, че ето ние не сме игнорирани. Ние не можем да определяме какво младите хора искат да слушат. Ами защо примерно на Запад има изпълнители като Джеймс Браун и Рей Чарлз, които ги слушат от такива до такива? Защото има приемственост. Ама не е до приемственост. Има ли в България приемственост? Няма приемственост, защото няма достатъчно роя да пускат само млади или само стари или само средното поколение. Ама не ли? Толерират младите. Ама толерират само тия нови телевизии. Не са толерират само младите. Ако има закон за това, че трябва минимален процент радиата да пускат българска музика, подобен на този. Тогава ще има ли приемственост? Влезеш ли в България, трябва да се слуша българска. Минимален задължителен шок, това няма. Това не толерира младите повече от вас. Това е за всички едно и също. Ама имайте преди, че голяма част от хората, които от вашето поколение направят абсолютно нищо ново и каквото и ново те да правят, то е състаряло звучене. Пуснете си международни станции или чартове. Все пак България е държава с един от най-развитите IT сектори и хората са в интернет нон-стоп, слушат какво се слуша и на Запад.
тук в България от вашето поколение няма нито един човек, който да прави актуална музика, която да звучи дори на... Преувеличено, но близко до истината. Виж сега какво. Има нещо верно това, което казва, но аз, например, в последните 20 години дадох един цял апартамент, голям, за да направя 7 диска с нова българска песен. Нови български песни. Имаш нови парчета, които... Чухте ли ги, бе, хора, някъде? Няма. Ето не. Аз сега да те питам и ми стори невъзпитано, обаче ти имаш за последните 20 години 7 диска с нови твои парчета. Точно така. То не се въртиш. Ти ги няма. А може ли да... Това за осъвременяването сте права. Но Рут, всеки има стил. И всяко време си има своята стилистика. Да, ти казваш нещо визуално да направи. Сега тя може изведнъж да си направи косата цикламена. До известна степен. Аз не мога да пея като тебе, но моите песни ти не можеш да пееш. Аз нямам претенции да пея изобщо. Говоря, че времето се променя и нещо, което е звучало актуално преди 30 години, няма как да звучи. Добре, да, си процент възможност да ни вратат парчетата, не защото са лоши, некачествени, средно звучение, бла-бла-бла, а просто защото има директива Стефка Берова и хора от едното поколение. Някой... Да не се пускат. Хора и като Миленита, която е супер готина изпълнителка. Има българи супер известни на международната сцена, като Кинг и Кух, които не знам дали сте чували, надали, но това са международни диджеи, които са от сряда до неделя по целия свят и никой не знае за тях в България, защото не ги въртат. Има много такива изпълнители, които са от младото поколение, не само Рута, нали, ти си млада и си живеела в чужбина. В България е различно. Всичко направих, за да може не само моите песни, нашите на дуета и на колегите да излезат. Всичко, което се сетиш. И няма къде, има Беги сега радио. Сега съм уморена. Добре, какво ти казаха в Беги радио? Сега чакам вас. Какво ти казаха да в Беги радио? Беги радио. О, да, да, да. Много хубаво, много хубаво. Ще ги пускаме. Лично съм дал дисковите за Мария Тонкова, Лека и пръст. Лично съм ги давал и я питам, защо въртиш една моя песен, Обич Зобич, от 170-11 албума. Тя казва, не съм получила никакви дискове. Това ми казваше винаги. Аз просто престанах да ги давам. В трети рот ще почнем с тебе. Чухме гонга, край на втори рот. След малко продължаваме, но преди това вижте едно клипче, в което показват детето, което пие най-много от течности. И вместо да питат майка му от какво е болно, те я питат за пелените. Връщаме се след рекламата.